Dam ću kada ti hodiš. Šta si? Biješ, biješ, Ljubo! Eno ti? Ajma, ti je pravno to, Toni. Pojma je to kad... Daj, Toni, niti djasno, niti djasno. Prve, Toni. Daj, Niki, srpaj zdravo, Niki. Ništo, Niki, obrštaj se, daj, daj. Sandorkov, neko na zapće, čovjeka na patelja, novo napred, ako te prehodim sam sam. Zato si mana na patelj, Angel tuka. Toni, zatvori obratnija, pazne! Ето го, Ники! Напред играй! Тони празно! Тони празно! Коко празно! Поемай навътре! Але, Коко! Поеми ме! Това е близко сега, не искам да влезе дупка, на пати ще влезе там. Ангелов! Трябва си вътре, Ники! Трябва си вътре! Браво, следни, че подсигури! Запиждаво! Ники, биеш! Играй си го, играй си, след отвори се, бе! Браво, Коко! Браво, Коко! Там! Там биеш, Коко! Айде, Коко! Не, отдага! Сети си! Там, Дарчо! Давай, давай, стъпи! Браво, Коко! Браво, Викторе! Браво, Викторе! Дарчо, дай по-скоро! Много се далече! И много изоставаме! Коко!
Тони, дай да мучира, Тони! Ти да се написа колата, още! Още, момче! Още! Дики! Сега ти дай предлогите! Колко остани? Добре, Свети, добре, Свети, давай! Тони Лаво, папил пред! Бързо! Бързо! Тони Лаво! Лепършен! Следът! Ева на мача! Давай, папи! Мачо, откирай! Пойми напред! Още! Остра топка! Та не мога мине! Мачо, откъм топката не бягай напред, бе! Ето го с лице, Свети, ако нямаш кой! Играй смело вече! Играй смело вече! Дека. Давай още. Добре игра. Назад. Излез. Тони, след сега папи, остани там, нека да е да обучава следващата. Като готов да хвърля, тогава ще ти е. Вики вътре. Тони, готов. Кома пред. Запили се хубаво. Няма не се прехвърля. Айде, Никола. Тони, слезай. Не, той вътре. Давай, Данчо! Дай, папи, дай, папи, Тони, подкрепи, Тони, колко подкрепи, да речи си! Сандурков, покажи се! Браво, Тони! Добре, Тонка, браво! Браво, Тони! Тони, дълпай се назад, човека ти е много зад теб, Тони! Човека ти е много зад теб! Давай! Убей се, къде просто отиди, бе, Тонка! Тръгвай, Тони! Близо! Близо! Тъпи близо до него! Тая! Не, Ангел, не, той... Дай напред, Тонто! Наскоро си играй! Браво, Ники! Тялото, Ники! Колко си е? Пъти не се изхвърляй, не се изхвърляй много ясно, ще преодоляза! Путай по мене! Поми, айде, бе! Айде, обчасно! Дам право да играде топка по ти, бе! Кай е това там, добре, бе? Поми, ти! Пак ти дозвам, ти казвам, не се вързвам! Пак ти! Даше, видял! Даше! Айде, Даше, мина! Ти! Дай, Даше! Браво, Тони! Браво, Тони! Тони, мислите! Даше, ти трябваше, колко трябваше да изпълни, не ти! Никво мисъл! Там, Данчо! Сади! Излез! Да! Те от ясно! Стоя! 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 Дай, Велинов, близо до него, близо! Тя няма да излезе, близо! Браво, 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 Тони, браво, Нико! Близо до него, така, сваря долу! Дани, би! Ма това си е паса, Никола! От нищото създаваме проблеми! Не отръгвай! Тони! Дай, два! Дай, три към нея, бе!
няма как да стане, аз я водим на 1 метър. Той протягаше до теб, ако се водиш така. Айде с краката му. Отвори, бе. Отвори се да обърнем. Колко стой не се спрали? Колко назад? Ето тази се. Дай излез, Марто! Дай, Марто! Марто вътре зад колко? Марто, отвори дупката. Пак! Ваша дупка, да върви! Остра! Браво, момче! Там! Остра, Марти! Свети, директно. Велинов, остани! Той е Велинов, не се лепи за него. Дай си една-две крачки. Дай си една-две крачки. Още. Още бе, човек. Хайде сега такой топ. Хвали долу, хвали долу. Още! Марто, стартира, бе! Тя ти е нарисувана! Марти! Виж бе, моето момче! Нарисувана да тръгнеш! Нарисувана да поемеш и да завършиш! По-смело! Никола! Марк Велинов! Че не внимаваме! Ви! Да го видай! Бързите! Бързите! Топката да... Айде бе, Никола! Бива! Бива! Отвори си, Никола! Дяло Вики, излизай! Айде горе! Колко горе да продължиш! Топката твоя! Браво, Викторе! Браво, играй! Бързо, Велинов!
браво, добре. Поми ти, поми. Тялото да не гледаш. Браво. Лидо. Да, бе, тери. Биве! Никто да не получава. Ама дай, ма, долу, бе. Той така, след ти събери се с... Направи ти пани. А на Марто, мога ли ти за лотовче? И чакай и стартирай. Дали гърбом! Браво, Пами! Там! Слезте, Марто! Слезте, близо, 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 близо! Бива! Бий! Денис, продължи! Митко вътре да не получа! Браво, Денис! Позиция бързо! Пами, дръпни се! Вики, там! Там, Вики! Там, следи, следи! Близо! Браво, Нико! Близо, Коко! Бой, бе! Е, Коко! Удар, бе! Е, Коко! Коко! Бързо, бе! Сигай, жилетка! Марто, ти! Марто, хвърляй напред! Силна, силна! Браво, момче! Хвърляй, завърши! Там! Ма, папи, не си ти там, бе! Ти си сгъб! Чандуртов, давай! Дай ти подсигури! Мило, ето го! Денис, вътре, Денис, вътре, дръпни се! Мило! Мило, той ще чека гърба, бе! Браво, паме, Денис, там! Мило, пустинята мине, бе! Вие сте обладяли, чакай, бе! Чакай, чакай! Ниво! Защо го вземаш един обърт? Като човек по човек я преси горе. Митко дръпи сега за след ти вървня на вратаре. Давай, бе! Той е там! И чакай паса! Айде, атакуй! Ниво, много си назад, бе, човек! Ние не мога пресираме, ти се близо от тази половина! Близи още никой не те бива. Дай двойно бъде. Папи, той си пред човек. Дай му и бей. Ти пред човека ще изиграеш. Браво, влизай! Дай се, дай се, дупам готов. Браво, Пами, по-смело, бе. Е, Пами, путни се! Един на един пред нашата врата. Дупам, ти се пред ще изиграеш. Велите на моето момче! А ти си тя глупости, бай Денис! Днес не играеш на пред си мой друг, а той да джаса!
Още! Още! Само да мине! Близо Коко! Близо Коко! Фаза защита! Давай! Така, Марто напред! Поеми жайна! Поеми жайна! Поеми от вътрешния играч футбола. Дай, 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 дай
Сати ти. Браво, сати. Сами, защо главата ти пута топката назад? Давай, близо до хората, айде! Братя, в празното не лъжи пред вратата, бе! Абе, няма вътре, бе! Близо! Ей! Горите те вътре! Водата по тя! Бъде ме тук в точка да е ниска, ти ще атакуваш. Ако е ниска, ти ще атакуваш, иначе назад никой не може да стигне. Смяна, топ излез. Много ни тъжко да предвър. Сами, отвори се, бе! Мисли! Мисли! Навътре, Мартине! Търси подаване. Много е къс, бъдъсто там. Добре! Добре! Супер! Нико не излиза от вратата, бе, Нико! Нико се местиш по нея, ама гледай да играеш с нея! Тони смето пред! Нико излез! Тони смето! Още! Още ще обърна Тони и поемане ти е навътре вместо напред. Много лесно се изпърляте, след ми стой Кристофор. Хитър си стой Кристофор, ще ти искам. Ангел, стой там! Капи! Браво, Сами, близо Тони! Мартине, бъдам те към Цицърски, давай! Абе, тука, ай, би! Браво, Сами! Близо, близо, Тони! Тони, не те върти! Свети, давай!
Ajde, ajde! Ajde, ajde! Ajde, auto! Ajde, auto i završi! Ajde, tam! Kose kose se gotove! Kuri! Ostaje! Trgaj se, je vroko! Kaj se, kuri! Kuom je vroko! Kaj, kaj se! Stavaj! Vodi! Srkaj! Ostra, pak je isto masno, nemamo ništa, davaj, stavaj, stavaj masno! Stavaj treba se prebrneš, ja gdjevam zato, daj bilo! Daj bilo! Bravo, stani, daj Niki! Ти тука ка мене. Ето го. Ето го. Сами. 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 Там в празото. Голяма човек просто в празото. Марто близо! Ангел ти! Вие сте посягали извършен, Ники! Вие сте посягали извършен! Как, Ники? Обясни как сега ще изчистиш. Давай хора, близо! Близо хора! Сам някой няма кой! Сами! Мистерски, аз си да го фана това, бе! Дай ти! Дай ти! Дай ти! Ангел, давай! Още! Други сте! Давай, подаване! Изкарай на върху! Браво! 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 Там! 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 Ей, Ангел, стига от стъпа, бе!
Vamo ti ne. Pove topu, pove topu. Bravo Sikrski, završicija. Eto ga Toni. Jana. E Jani, bodi. E Jani, izdaj. Четири по някаква емоция. Позиции бързо. Аз ако ти пускам какво трябва да правиш, тези дойдат. Върне бързо. Ай, прибирай тогава, домакин, не ми е носи, бе. Кидай, вземе топката. Сами Чисто. Чисто играй, бе. Сами, що лъжиш като ти последен, бе, мой толи, че, бе. Махто да играй навън, ба. Толи, давай, махто. Махто, газ, бе! Дай, поле навътре. Там! Ангел, файде на моят сумче, бе! 17 минути се возите всичките! Иди да не биеш! Серио, иди да ми дърпай напред, защото аз ти ритъм си дърбай ти гони. Ама пасе напред, не, Тони! Ти си! Айде, бе, ти не, ала, сами се отдам. Айде си тъпи. Ето го си взе. Пак, пак, Тони! Ей, Никто! Кажа, Тони! Колко е? Това ми има фаза за тях. Ти няма човека друга да го подсигури, Митко. Иди дай! Сами слез на от линията още. Максимално до линията слез.
Абе, сами! Ти имаш разстояние от тия хора да играеш. Никво ти решаваш. Не. Ти го и помисли. Играй се за тихо. Марта ще и сам. Ето го натъчен сам. Нищо. Айде! Айде! Sunt